Приморско забраниха употребата на алкохол на открито. Глобата за нарушаване на новата наредба е от 20 до 200 лева. Така Морската община става първата взела мерки срещу алкохолния туризъм, като целта е да се привлекат повече семейни почиващи. От това лято туристите в Приморско няма да могат да пият бира на всички открити места, които са публична общинска собственост. Паркове, градини, крайбрежната алея. Има много ниска събираемост на точно такъв тип глоби, защото съставяйки такъв акт, след това пак минава едно технологично време, докато влезе в сила акта, издаде се наказателното постановление, след което туристите вече не са на нашата територия. Консумацията на алкохол ще бъде позволена единствено на територията на заведенията, но това не притеснява собствениците на магазини за алкохол. Работа няма никога да намалее при нас, но не е прилично на улици по градинки да се пие. Няма да спрат да пият. 80% идват на алкохолен туризъм. На развлечения, така наречени, свързани с алкохол. Новината за сухият режим беше приета добре от местното население. По-добре за Приморско. Защо? Защото няма да има толкова пияници по улицата. Има деца по градинките и това оказва влияние върху тяхното възпитание. Контролът ще се осъществява от звеното за охрана на обществения ред към общината. При повторно нарушение на наредбата глобата скача до 500 лева.